Уважаеми зрители, в понеделник обявихме предстоящия си спектакъл-концерт. Спектакъл, не знам дали първо е спектакъл-концерт и пък... Концерт-спектакъл в зала Арена Армеец на 16 юни. Днес, 2 дена по-късно, само да попитам, Евгений, правиш всичко възможно да има още един концерт-спектакъл, защото... Както вие обещахте на нашите зрители, господин Трифонов, правим всичко възможно да имаме още един концерт-спектакъл. Добре. Още един концерт-спектакъл. Бега от тука! Това е да чиста. 2 дена по-късно в моя екип има човек, който не е съгласен с това, което случва. Не знам защо. И поиска думата и затова съм го поканил. Остави ги тия метли сега. Тук така е? Да. Така е? Остави. А? Остави без да се ядосваш. Искам да... Съм еквизитор, да съм чистач. Чуй ме сега. Бега от тука. Искам да ме чуеш. Бега от тука. Искам да ме чуеш. Кажи. Спокойно седни. Спокоен съм. И спокойно кажи това, което имаш да казваш. Така е. Излишно е така. Каква? Излишно е в момента да повишаваме тон. Бега от тука. Разбирам, че си... Не ме интересува. Разбирам, че си изнервен. Що? Това е ми работата да чиста тук. Аз съм еквизитор. Седни. Ще седна. Седни. Бе. Седни. Аре. Седни. Така, спокойно. Започваме. Здравей, Иванка. Здравей. Искам да си спокоен. Бега от тук, ти казах. Кай е по сценарий? Добре. Айде. Това тук е сценарий. Тук кай е по сценарий. Добре, ето, карам по сценарий. Здравей. Айде. Карам по сценарий, казах ти здравей. Айде. Добре. Здравей. Крив съм ти. Нали? Ето. Сърдит съм. Защо? Крив съм ти. Защо? Ти питай мене, преди да го насочиш то концерт на 16 юни. Питай мене! Ванка, аз не питам никого. Ти знаеш, че на 16 юни аз имам тук да сменям едни лагери на ескалатора. Бега от тука! Питай мене! Аз не питам никого. Питай ме! А тия лагери, кой ще ги смени? Пак аз! Когато започна... Айде! Питай ме! Тия неща се казват. Има сценарий. Карам по сценарий. Това го нямаше за концерта. Сега втори концерт. Бега от тук. Когато аз реша да правя нещо, така? Аз не питам никого, защото знам какво трябва да правя. Аз съм професионалист. Така няма е. да те питам, ще сменеш ли лагери, няма ли да сменеш лагери. Така е. Да. Бега от тук. И в деня на концерта няма да имаш никакъв ангажимент, така че спокойно можеш да сменеш тук лагерите. Не мажи! Не мажи! Не мажи тук! Шефе! Да. Добре, няма да имаш ангажимент. Аз си нямам ангажимент няма за да концерта. имаш по време на концерта. Да, няма да имаш. А откъде ги намерят тия 100 000 литра дъждовна вода? Да вади като на другия. Къде ги намерят тия работи? Бега от тука. Що не викна маестрото да обяви концерта? Ето, викнах го. Какъв е Той проблем? е по-тарикат от мен ли е? По-голем тарикат ли е? Да, какво искаш Какво сега? като има повече косми и повече деца? Аз съм велик еквизитор, а той е посредствен композитор. Това е. Бега от тук. Добре. Затова ли поиска думата, за да ми държиш сметка на мен за концерта? Аз съм този, който решава кога да има ли концерт, какъв да е той, кой да участва, кой да го обявява. Окей, шефе. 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 Да. Дай 2 билета. Да. Виж сега, ти си част от шоуто, не е нужно да имаш билет, за да влезеш на концерта. Бега от тук. Аз поделя неща. Ще купя билет и ще дойда на този концерт ни жив, ни умрел. Са, кай тук по сценарий. Добре, ти Няма да ме кай по сценарий. Мене тук ме нема. Предишния път дойде тук с боза. Да.
Сега тук ми говориш за... Какво това е? Айран. Добре. И това е ескишарян. Добре, Пълен с ползотворни бактерии за черната флора. добре, защо ги носиш тия неща? Сега защо ми носиш аерян? То, Айде, бего кажи. тук ти казах. Добре. Това предаване всички ми лазят по нервите. Дай се успокоим, шефе, с една чаша айран. Забранил съм да се пие тук, да се вкарват бузи, айряни и така нататък. Тарикат. Шефе, от притеснение малко ми треперят ръцете и може да стане някоя бея. Каква бе... Не! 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 Бегай, ти казах, не пипай тука. Не! Не! Пивай тука! Пивай! Не, казах ти! Не! Дай да пием по един айран Не искам да пия айрян. Забранил съм да внасям мляко в студиото. за Никакъв айрян. здравето на екипа. Не, стига сега. Така ли? Забранил си мляко Лили да вкара 2 млекоцентрали може, така ли? Това са си налили млекоцентралите. Айде! Опа, шефе! Какво? Нещо ме напъна от айряна. Айде, без простоти. Да, без Ти простоти. кай тук по сценарий, аз ще отида до тоалетната. Забранил съм да се... Ай! Значи... Друго си е да ти олекне. Направо се чувствам нов човек. Какви са тия тук метли? Какъв е този айран? Какво е това? Едно и също, всеки път. Бегай от тука! Аз ще кажа бегай тук. Бегай от тука, бе! Какво е? До кога? Лей! До кога ще бъде, бре? Лек! Ще опъвам един път. Коли по-мали един път да живиш? Седи ми. Ще мине, бегай от тука! Ще кажа. До кога ще ви ходя тука по галята? Дай ме! Ми на тебе, ти че Ще чистиш, видиш! нема я Бегай да от чистиш. тука, ти казах! Хубаво, не мажи! Не мажи! Не мажи, Не бегай! мажи! Хубаво! Бегай от тука, бе! Тук хубаво завърши. Що ме сипва, че брешиш? Бреши! Ти бежи! Там един път ти си... Хубаво, ма! Айде! Що ми пърнеш тия неща тук, да... Айде! Махайте се и двамата от тук! Отивам да почиста малко и ще дойда! Айде, марш! Бегай от тука! Айде! Повече да не ми влизате тук. Бози ще ти кажа така ли? Боза мляко така ли иначе ли? Ще кажа... Махай се! Шефе, Какво ме ще поспаш тук непрекъснато? къде е Диана Младенова? За какво ти е? А? За какво ти е? Да ни даде пари за реквизит. Махай се. То концерт с какво ще го правя? Махай се, ти ще го правиш концерта. Ти ли Не правиш ме, аз ще концерта? го правя. Кой ти? Ти го прави. А кой? Ще дойда да опувам те, ще видиш. Дай от тука. Има ли въобще той участие на този концерт? Не, те питам тебе, а Аз си питам не Евгений. За къде сме без него сега? От сутрин до вечер тая арена, кой ще чисти? Ти ли Ти ще ще чистиш чистиш? арена армеец, бе. Аз съм чиста, аз съм реквизитор. Кой не чисти? Бега от тука. Ти ще чистиш арена Бега от армеец. тука. Ай, чиста. Отивай при ония другия. Евгений, Да. вземи си нещата под контрол.